въобще не ми беше отговарял. В смисъл, понеже изпитваш цяло това объркване, имаш други неща и го скипваш, просто не се занимаваш. Не си споделил на приятел? Не, на никой. На никой, абсолютно. Мисля, че около 2 години беше това нещо. И един ден пътуваме за Пловдив и мой много добър приятел, аз отивах по работа, той дойде да ми помогне. Андро, и му разправям цялото. Той каза, да, ти утре си сега. Викам, да, абсолютно. Да, ти такова. Викам, не бе, човек, това видях. И както и отивах там, имахме един панер, и свърши си работа. И се прибираме. Значи ние отиваме петък Пловдив, прибираме се в неделя и наши приятели ни чакат в едно заведение. Там до квартала, от съседния квартал, отиваме в това заведение и срещаме нашите приятели, обаче дойде и Радка, това момиче, което не го бях виждал доста време, но ние сме добри приятели много. И аз поне някак се като го казах, усетих, че нямам страх, че мога да го разказвам. И викам, чайте ви разправям, на Андро му казах, викам ония ден, сега и на вас ще ви разкажа, аз им разказвам. И още аз говоря, примерно, говоря на 10% от разговора, вика, вика, чай сега, това кога беше? И така при 2 години. Вика, къде? Вика, аз знам къде е било. Викам, къде? Ми вика, над нашия блок. Викам, точно така. Това беше над нейния блок. Вика, брат ми го е видял, той е пушил на цигара на това и той го е видял отдолу. Беше точно на тях. Значи за мен това е основното доказателство, че това е... Си лути, да. Им го разказвам и те всички, нали, ти такова, и тя вика, да, брат ми го видя, вика, на следващия ден говори за това. Беше в паника, от тогава не е говорил. И аз вече колко години викам, бе, Раде, дай поговорим с него. Не, вика, той още не иска да говори. По-късно се оказа, че 2 момичета са го видяли на приятели, които са пък по-далечната част на квартала, на около 500 метра. Те са го видяли и вече за мен нямаше никакво съмнение, че това е реално, нали, защото имаш известно съмнение. Викам, добре, ти лута си, ама не може толкова лут. Сам не съм виждал такова, нали, някакси не става. Няма как, да, и това с всичките подробности, усещането и беше много шантър. И вече се успих, почнах да го разказвам, но на хора, които наистина им е интересно и такова. Интересно, да, които ще те разберат. Но през годините аз осъзнах, че такова нещо се вижда 1 на милион сигурно. Говоря целия свят. В смисъл, много рядко, даже от толкова близко, да видиш толкова голям обект, да видиш силуети. Това на практика почти не съм чувал в такъв случай, нали, освен, нали, ако имаш там 2, 3, 4 среща с... Защото аз не съм имал среща, горкото явление е така да го видиш по този начин. Бе, може би ти като си ги видял да е втора среща, или втори... Всичко е възможно, но факт са ги видяли други хора в града, не се губи време, не се губи време, т.е. не са дошли специално за мен. Очевидно. Просто наистина 1 на милион това да видиш такова нещо и то с други свидетели вече е невероятно го прави. Аз доста съм се интересувал след това. Много рядко се попада на такива случаи, което ние видяхме. Те не ни се показват, нали, явно така са преценили, че няма смисъл, защото ние наистина ти си изпитал чувство на нищожност. То реално е така, защото ние сме нищожни. Факта е, че те са дошли от някъде, то дори... За мама ли? Да. Довърши само общо, това беше историята. Но то според мен има много, сигурно има хиляди различни видове извънземни. И защото кажеш извънземни, хората смятат, че те са едни. Има и много по-напред, които дори не са материални. Комуникират, дори помагат на земята. Има и лоши.